Здравейте! Вие сте Scott Fashion TV и мен Мария Йоана Минас. Една от любимите фрази на Пако Рабан беше: пожелай си това, което имаш и ще имаш това, което желаеш. Какво са ни подготвили в памет на именития дизайнер от Академия на стила, предстои да разберем след малко. Останете с нас! Удоволствието да си говоря с професор Любомир Стойков по време на тази вечер на стила. Здравейте, професоре! Няма как да не започна разговора без да ви попитам какво е впечатлението ви от личната среща с Пако Рабан. Имам няколко срещи с Пако Рабан и впечатленията ми са изключително силни и трайни, сякаш е било вчера. Това е един изключително широко скорен човек, уникална личност, която те допуска и ти принадлежи. Той ми отдели при първата среща над 2 часа в Париж, неговото ателие на улица Шершмиди. Скромен, земен, изключително мъдър, с една тънка ирония. Един, бих казал, духовен колос, който те предразполага и който принадлежи на цялото човечество. Това, което трябва да кажем за Пако Рабан, тъй като тази вечер е в негова памет, е, че благодарение на него, благодарение на неговата толкова дълбока следа, не само в визуалната култура и модния дизайн, но и като цяло в цивилизацията, в изкуството, ние трябва да бъдем горди, че съществуват такива личности като него, които ни вдъхновяват и при живе, и след като са в отвъдното. Мен лично Пако Рабан ме покорява с няколко неща. Неговият духовен свят и това, което той споделя в своите книги и траектория, Апокалипсис, Средата на времето. Между прочим, траектория имам с личен автограф от него. Философията му за модата, тъй като той е авангардист, той разчупва каноните. 1964 година той прави революция в модата, показвайки жените с доспехи, с метални дрехи и заедно с това демонстрирайки една свобода, една смелост, а именно, че облекло може да се прави не само от традиционната материя плат, изнамерен от египтяните при 15 000 години, но също така от метал, родоид, хартия, дърво, бетон даже. И другото, което е много важно, философията му за модата, която съвпада много и с моят начин на интерпретиране на феномена мода. А именно, че тя не е нещо повърхностно. Пако Рабан казва категорично, че са равнопоставени ценностите да бъдеш и да изглеждаш. Те не трябва да бъдат противопоставени. Те са равнопоставени и могат да бъдат в единство, могат да съжителстват. Много е важна връзката на Пако Рабан с България. При първото си интервю с него, впрочем бях и първият български журналист, който се срещна с Пако Рабан, стана ясно, че неговият духовен учител е българина Петър Дънов, духовен водач наш, прочути зад граница. Стана ясно, че любимият модел на Пако Рабан е българката Силви Вартан. Стана ясно, че Пако Рабан идва в България и обожава българския фолклор. Има колекция от грамофонни плочи с български народни песни. И друго, което е много важно и в което аз имам много малък принос, е, че успяхме да организираме неговото гостуване в България и той показа ревю в зала 1 на НДК, където пя Лили Иванова, облечена в негов туалет. Нямаме търпение да видим какво са ни подготвили българските дизайнери, които сте поканили, и ви пожелаваме невероятна вечер и благодарим за тази вечер на стила. Българските дизайнери, които участват в вечерта, посветена на Пако Рабан, са вдъхновени от неговото творчество, а също така посвещават своите произведения на неговата светла личност. Тук е много важно да се отбележи това, че има няколко фетиша, негови фетиши, правени от Пако Рабан. Не искам да издавам повече, вашите зрители ще
видят всичко това, но искам пак да кажа това, което всички следва да имаме предвид. Пако Рабан наистина смята, че модата е изкуство, което дава много по-голяма свобода от другите изкуства и че в крайна сметка нейните капризи съвсем не са толкова елементарни. Той казва, аз имам двоен поглед. Повърхностните неща, но много по-важно, това важи и за модата, е какво има в дълбочина. Добър вечер на всички. С вълнение и в същото време огромно удоволствие винаги говоря за Пако Рабан, защото той е творец, личност, която няма аналог. Има гениални световни дизайнери, има уникални философии, но Пако Рабан е личност, която остави изключително дълбока диря в визуалната култура през в края на 20 век, говоря 60-те, 70-те, 80-те, 90-те години и първите две декади на новия милениум. Творец, който изумяваше и занапред пак ще изумява от отвъдното света, хората със своята смелост, със своето безгранично въображение, с начина си да интерпретира не само облеклото, не само дрехите, въобще живота и основните ни човешки ценности. Не искам да ви така отекчавам, тъй като аз мога с часове да говоря за него и за творчеството му, но искам да кажа три неща, които са ключови, които са важни за него. Приноса на Пако Рабан, каква е неговата модна култура и модна философия и каква е връзката му с България. Приносът на Пако Рабан е, че той е първият моден дизайнер, който взриви закостенелите представи през 60-те години и започна да представя облекла от нетрадиционни, немислими, дори неносими материи до този момент. Когато през 1964 година той показва в Париж 12 тоалета от метал и манекенките, моделите с рицарски доспехи, то света се побърква, изпада в шок. Сензацията е изключителна. Не кой да е Коко Шанел, която, въпреки че е гениална, също така и консервативна, го нарече, каза, Пако не е виш стилист, той е виш металургист.